Здравейте, аз съм Ети. Започваме с захар. Днес в канала Smart Cookbook ще си приготвим баклава. Виждате, сложих 1 чаша захар и 2/3 чаша вода. Разбъркваме тази смес и отива на котлона. След като хубаво заври, варим около 5 минутки и добавяме мляко. Както знаете, аз в описанието на видеото ще ви напиша всички количества на продуктите, които ще ви трябват. След като 5 минутки заври млякото, добавяме 1 пакетче ванилова захар и дърпаме от котлона. Имам масло, около 70-80 грама масло и същото количество олио. Общо взето 150-60 грама мазнина смесена. На котлона отива да се разтопи, а през това време 150 грама орехи и 50 грама шамфастък ще ги смеля директно. Може да ги нарежете с ножа, но така става по-бързо, а и трябва да бъдат така малко по-финни за тази рецепта за много хубава и лятна млечна баклава. А сега корите, аз ще използвам тази стъклена тавичка. Корите, които използвам, са за баклава и ще ги разделя така на 2, защото ще използвам само един пакет кори. В един пакет кори за баклава са някъде около 18 листа. Малко повече са от тези, които са за баница, защото са една идея по-финни. И всяка хубава баклава трябва да има по 40 слоя. 40 слоя ядки и още 40. Реално, когато се разделят на 2, се получава този ефект и от един пакет просто ще трябва, ето виждате, отделям си сега, разрязах ги на 2 и отделям половината, които ще бъдат втория слой. За да не ви изсъхват тези, които са втория слой, трябва да ги сложим в една кърпа, която е съвсем леко влажна, за да не изсъхват. Най-обикновена кухненска кърпа. Слагаме си тези, които ще ползваме за втори слой и ги оставяме настрани. Идеята тук е, мажем си тавата с мазнина. Идеята тук е да сложим най-големите парчета, всъщност, които са цели по самата тава, да ги сложим най-отдолу и най-отгоре, реално от вторите, които отделихме, за да имаме отдолу и отгоре една стабилна така основа и капак най-отгоре, които да изглеждат добре. А вече по средата ще сложим парчетата. Няма да бъде абсолютно никакъв проблем. Правила съм го много пъти, много хора го правят, така че това не бива да ви притеснява. Ще получите един страхотен краен резултат. Корите са толкова финни и нежни, че изобщо няма да си личи, че вътре са парчета. Както виждате, на всеки 2 кори слагаме мазнина. Сложих големите парчета, целите, сега слагаме ето тези малките изрезки и по същия начин редя си 2 слоя кори, малко от мазнината. 2 слоя кури, малко от мазнината. Тези, които останаха по-тясни, така леко ги разминавам. Абсолютно може да варирате по всякакъв начин и пак си слагаме мазнина, едно съвсем стандартно до тук подреждане на баклавата. Имаме, слагам си ядките, като ядките вече може да си сложите само орехи, ако решите може само шамфастъци или примерно орехи с шлешници, също става много приятен вкус, според зависи какво харесвате и какво разполагате в момента. След като сме сложили ядките, преминаваме към втората част от листата, от корите за баклава. Избирайте си кори за баклава. Не, че с обикновени кори за баница няма да стане, но с корите за баклава е по-хубаво. Ето така, нали, си премервам и в другата дължина колко е. Остават едни малки парченца, които си слагаме в средата. Както ви показах в първия слой, абсолютно никакъв проблем. Ето така слагам 2 слоя от големите, за да може да прилепнат хубаво. Натиснете, за да излезе въздуха и ядките да станат равномерно разпределени. И си продължаваме по стандартното. 2 кори и малко мазнина. Така редим, за да има мазнина хубаво между корите, за да не останат глетави, за да могат хубаво да се изпечат, да бъдат ароматни. Маслото ще ги направи ароматни. И също така, относно това дали да смесим мазнината, аз ви препоръчвам да не бъде чисто масло, да бъде масло с олио, за да не прегаря, защото маслото много бързо прегаря и да няма един такъв леко горчив вкус. И сега идва, може би, най-трудната част от приготвянето на баклавата, нейното разрязване.
Според зависи какъв съд ползвате. Разбира се, може и кръгла тава да направите, няма никакво значение какви парчета ще нарежете. Дали ще бъдат квадратни, дали ще бъдат ромбоидни, няма никакво значение. Аз лично за тази рецепта ще направя квадратни и така по-големки. За студената млечна баклава класическото нарязване е на квадрати и то малко по-големички. Виждате, съвсем лесно, като аз минавам 2 пъти с ножа, както видяхте, през всеки един разрез и се получават така квадратчета. Бавничко и внимателно режете, за да не се развали формата на баклавата. И сега ъгълчетата е нещо много важно. С обратната страна на ножа така ги подпъхваме и реално целият ръб ето така се минава, за да може да си останат хубави, красиви парченца, защото в процеса на изпичане, в процеса на сиропиране, когато излиза влагата, може да ви се надигне нагоре. Не, че ще бъде нещо фатално, разбира се, вкуса ще си бъде вкусно, все пак е важно и продукта, който правим, ще вложим толкова енергия, усилие, време, продукти, все пак да бъде така и издържан естетически, така че лекичко и бавно, внимателно си нарязваме и оправяме ъгълчетата, ръбчетата. Готови сме вече да преминем към печенето, а преди това ще трябва ето така на всяко нарязано местенце да минем с мазнината. Фурната трябва да ви бъде предварително загрята на 170 градуса на най-долното ниво на фурната. 40 до 50 минути се пече баклавата и виждате до такъв хубав златист загар. Виждате парченца така хубаво се отделили. Изчакваме 10 на минутки, не заливаме веднага с млечния сироп. Тук при студената млечна баклава сиропа не е толкова сладък. Неговото количество е много по-голямо, отколкото при стандартната баклава. При стандартната баклава не бива да остава сироп вътре в тавата, а тук при млечната баклава трябва да има малко повече сироп. Тя става една малко по-нежна, по-мекичка, няма тази специфичната хрупкавост. След като изстине баклавата, аз я слагам за няколко часа в хладилника, за да може хубаво да стегне, да попие. Настъргвам 50-60 грама млечен шоколад и го смесвам с 2 лъжици какао. Смесвам го с какао, за да може когато поръсим да изглежда по-плътно. Самото какао полепва много по-добре. Вижте колко добре изглежда баклавата и сега поръсваме хубаво. Този млечен шоколад с млечната заливка на баклавата става една страхотна хармония, един страхотен вкус. Разбира се, отгоре може да украсите с каквото решите, с малко орехи, с малко шамфастък. Може и, разбира се, и да не украсявате, шоколадовата поръска е достатъчна. Сега първите парченца, знаете, винаги излизат малко по-трудно, но може би ще трябва и с друга шпатула, така по-плоска трябва да избирате, защото е по-сочна млечната баклава. Както виждате, и в тавата остава малко, но става страхотна, хубава, студена и не толкова сладка. Един страхотен летен десерт. Ще се радвам да пробвате моята рецепта и да ми напишете в коментар дали тя ви е харесала. Вие пожелахте тази рецепта и я приготвих специално за вас. Това е днес от мен. Чао! До следващия път. Не пропускайте да се абонирате за канала, за да се насладите на още сладки домашни рецепти.